Здравейте, аз съм Шарох и X-Men е монстъра и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, ще тунинговаме една наистина доста интересна кола. А именно BMW M2 F87. Като в играта далеч обаче името и не е така, а е някакво отвратително. Убермахт Сайфър. Добълният ти ли звучи някакво така пикантно? Убермахт. Звучи ми като електрическа кола, човек. Често казано. И това Cypher още повече. Като новите електрически коли от бъдещето, дето ги дават. Разбира се, преди да купя колата, ще си пробвам късмета да спечеля този гаден кашон, дето е там. Предпочитам пари, честно казано. Вземи си кашона, парите ще дойдат след него. Арпи. И на това съм съгласен. Що? Абсолютно безполезно ти е. Не мисля. Така, влизаме тук. Travel и транспорт. И първата кола ето тук. По принцип на M-ките на мен много ми харесва как стои оранжево. За жалост тук няма оранжево, затова ще я купя в това странно жълто. И все още тук ми е заключено. И жълто е според мен. А, това е жълто, това е оранжево. Добре, това е някакво странно оранжево. Купуваме и изпращаме. Имаме 1 500 000 за тунинг. Което предполагам ще ми стигне без никакъв проблем. Имам въпрос, защото това си клати главата така. И не знам, явно му е кеф, че си куби BMW. И сега ще е постоянно в сервиза. Базикам се. Сега някой да не вземе да се обиди. Я гледай какво става тука. Читове. Не ги включвай. Базикам те, бе. Това е мод за графика, топа, верно помисли. А те не знам, нямам от менюта. Ами, гледай като гледай като сложа Escape. А, не, виж, всичко става тъмно. Що така? Ами, защото е с мод за графика. По принцип не съм инсталирал целият мод в момента и не я виждам много различни играта. Ама ако го инсталирам, ще видиш много големи разлики, човек. Ролплеята как го играя и е буквално 60% променя от графиката и видеокартата ми умира. Ама си заслужава. Исках да кажа нещо, ама забравих какво беше. Страхотно. За това не снимаш в 3 часа през нощта. А, да, това беше точно. Хора, в момента е 3 през нощта. Както ви казах към края на стрима, имам доста неща за вършене и да, в 3, то вече е сутринта ли, не знам как се води, снимам това видео. И трябва след около 6 часа да стана, за да го монтирам, да го кача и да почна отново стрим. Направо влизам с селиката. Тука ще са новите коли. Новия гараж с новите коли. Тука модната ни икона е голфа, който е с супер напомпаните колони. Този голф няма да спра да го гледам. За другото, в другия гараж имаш някаква друга кола? Торус май? Там ли бе? Да, имаш втора кола там. А, това не е моя, това е на колегата, който чисти. Не, който чист. Аха. Просто... Не, не е говори. Така. Здравей, BMW-нце. Добре, фаровете ми харесват, честно казано. Кажи ми какво е оранжево, човек. Ау! Определено да, не е това не отива. Обаче задницата е отвратителна на колата. Определено се нуждае от промяна. Извинеш, значи, предварително искам да ти кажа, че... Ще направя звяр. Така че не ме спири да правя глупости. Ще спра кокалниците, стърчат и гумите не се... А, видях между другото на коя кола гумите стават сигурно с наклон 70 градуса. Буквално стават по диагонал. Нали знаеш, че не е само една кола? Да, обаче видях тази, която е с най-голям наклон. Така. Добре, това ми харесва отдолу. Това е много бейсик такова. Това също е доста яко. Така по някаква причина отпред ми изглежда се едно си някакъв SUV. Да. Оголемявя доста. Ами, това или черно? По-скоро това. Да има малко цвят. Така? Брат, така не изглежда правилно. И... Да. Отпред да сложи цвят да има. И отзад ще сложим. Това им прича на някакъв бенд. Не знам защо. Гребен, брат. Така отстрани.
Я да видим сега. Не ми дава обаче да си променя Вече гледната виждам как е точка. разширено. Спокойно. Мисля, че пасват. 6000 са, не пречи да... да дам повече пари. Малко е, фак, не. Не пасват, не пасват. За жалост. А отзад... Ууу, има такова, добре, точно това се чудех. Защо нямаше отдолу? А това отстрани ли? Не. Ай така отдолу една чертичка. Да седи цяло. Страхотно. Двигателя. А, ти си моля? Как ти искаш. Аз искам да е с покритието. Какво искаш? Да е с покритието. Да е с... Да е с покритието. Ами, по принцип стоковия ми харесва най-много, защото има и марката. А така ми изглежда като кола, която е от 90-те и е тунингована. И на кола, която е чисто нова... Нещо... Не ме кефи. Стоков да го оставим. Както решиш. Ими... Ма... Или и така. На тая кола е отива да е стоков, не дей. Да. Тюнс. То дори нямаше и за филтрите, забелязали. Даде то само... Не, не смятам да добавя и такова. То няма смисъл от такава при положение, че двигателя да. Си е стоков. Ауспусите. Манема, забрави, защо димят? Не мога ли да изгася? Да, трябва да има можеш, 4. Мисля. Ами, не мога май. А това какво е? А, what? Какво? Не стана, преседно. Титаниеви 2. Да, те ще са хубави. Сини. Стои добре. Пък и после като сменим цвета ще стане още по-добре. Грива отпред. Това е най-опитаното нещо, което съм виждал. Опитали са да изкопират новите дизайни на BMW, обаче са ги направили още по-грозни. Не знам, само на мене ли не ми харесват новите дизайни отпред, са като радиатори. Са, на някой отива, ама не на всички. Не, ил. Не, това не си тази също. Две марки, брат. Да гледа няма марка. Това изглежда се едно си на друго усите на които. Майко мило. Това мяса ще на шахта. Да. Добре, а защо са го направили изпъкнало, не мога да разбера. В смисъл, ай то стоково... Защото има някакъв чарт, това че е изпъкнало. Кефи не. Ей така. Да. И то като променим цвете, това ще се промени. Добре, виж. Ужас. Не. Класически. Добре, защо добавят тунинг, който е отвратителен? Не. О, капака обаче. Гледай да не го направиш твърде... Е, то е много добре. Я да видим дали има нещо друго интересно. Ио! Не. Ужас. Не, то тук е направо трепач човек. Е, това си е типично за BMW. Харесва ми. Е, това по средата не е много, ама това отстрани е окей. Само това ли ми прилича по-малко на BMW и повече на някакъв Jaguar? Не, Jaguar няма нищо общо, явно не си гледал достатъчно Jaguari. Клаксона няма да го типам, интериора. Вулана... със сигурност няма да е от последните. Виж стоковия по дяволите, не го пипай. Да, стоковия си е топ. В смисъл, ей тук тия, дето е за увеличаване на музика, глупости. Не го пипай много. Карбоново, на такава кое е хубаво да е карбоново. Отпред... Такова. А, устата, виж! Каква прекрасна усмивка имам! Да, само долни зъби също. Така, това ще го сложа. Те за това не говорят. Вратите стокови, разбира се. Тука не, тя няма да ги добавям, така е добре. Седалките. Не ги пипай. Не, тях няма да пипам. Roll cage. Roll cage-а много зависи как ще изглежда отвън колата. Ами, не си личи честно казано, добре. Да, ми слагай. Слагаме този. Просто мога да усетя от сега колко тежко ще се кара колата. Да. Изглежда много тежка. Неони, не. Ливари. Нещо изключително важно. Много ми ще иска да стои изчистена по принцип. Че ви дали записвам. Да. Чакай, че по това време мога да съм изключил да записвам. Ил? Не.
Ю. Не. Сайфър. Не. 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 Това, ако може да се пребоядиса, ще стане не много се добре. пребоядисва, така че... Ил. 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 Добре, това ма ще остава чиста колата. Да. Ил. И последно. Добре, бе. Сериозно ли? Не, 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 не. Това е някакъв трансформер, ако го направиш. Казвам ти, ако ми дадат задачата, аз да направя ливарите, ще ги направя по-добре. Къде да стоя, може да те приема. То е същото. Черни ги оставям. Плейта черен. Ей, по-ефтини са с 30 долара. Каква да, голяма отстъпка. Аз не усещам колко грозно ще бъде спойлерите. А, не ми говори, моля ти се. Човек! Черна седи много добре. Някакъв по-металика от черно. О, я, сиво. Чадо сила, човек. И шадо сила. Да, човек, много е добре. На тази кола ще отива... На такива коли отиват много цветове. Ей, това също Midnight Silver. Малко айде е тъмночко. Shadow Silver, защото си Shadow, е само заради това. И си отиде без това. А защо имам перла без да съм слагал? Не, това са лава реда си по принцип самият цвят с перла. Абе, виж бе. Може да промениш. В смисъл, като вземеш цвят вече, който има перла и сложиш още една перла, се смесва три цвята. Да, знам. Аз като ти не, казвам, че оранжево седи много добре. Дали че у мен ме кефи май Shadow Silver най-много? Айде е това. Вторица. Ами си не е леко и затова ме кефи. Вторица. Променя и това. Черно, да. Всъщност не дай да директно да слагаш черно. Я бяло виж първо. Ими предвид, че оранжево ще седи брутално. Оранжево, като предеш. Да, да, ама... Преде грива. Не, гриво е първият цвят. Аз съм сложил първи цвят. Не, брат, не. Ако бяха само спирачните дискове там. Мога да го променя, мога да оправя това и Roll Cage да е черен. Ми дай тогава. Ама оранжеви ли да ги правя, червени или бели? Често ти казвам... Би казал червени. Къде беше? Ето този Roll Cage. И... Огледалата къде бяха? Ми Мирорс при мъдрата сила. А е готово. Е така е топ е човек. Моля те. Не. Класическото. Само че карбоново. Покрива. Това е което има, отива си на предницата. Да. Ама... Ама? Това ли да бъде? Или това? По-скоро първото. Това е вдлъбнато. Седи като... На първото па седи като... Абе, без ще. Без ще. Да. Скърто, бе. Тук със сигурност искам да добавя скърт. Не, някакви огромни. Да, ето е първия. Ей така. Да, чудесен. Спойлер, да видим сега. Време най-важното да нещо. Плат. Така е окей, за момента. Да, давай. Сега като почнат големите да идват, че отвратително не се притесни. За сега няма големи, почти сме на средата. Нали знаеш лок страх? Какво е това? Мога ли да питам какво е това? Това е сърп. Брат, прилича ми на облегалка. Ето пейката почна. Всъщност тази пейка не е толкова зле. И отзад е голфа, брат. Тази брат, пейка ми харесва. Ще я сложа за сега нея. Ти смееш да сложиш на това бебеца тази гласотила. Да. Погледни го и ми кажи в очите, които не виждаш, че ти харесва всъщност. Да. Окей, е с тази пейка. Карбонова пейка ще сложим отзад. Брат, това е като... Майко ми, как мога да сложиш това? Sun Stripes, няма колко да е слагаме. Колко е официално плата, която най-малко ми харесва. Чакай да я сменим. Защо? Не си прав. А, пейка отзад е отвратителна. Топе, бе. Това само трансмисия някой състезателна. Някой преди училищата би искал да го има отзад. Турбото го слагаме. Вентове. Ако направиш отново на това огледалата червени. Не, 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 не. Ти отли си? Не. И сега, едно от най-важните
неща. Първо затъмни прозорците. Чакай. А, така. Мали, гледай колко по-тъмно изглежда, като ти казвам, че мода затъмнява. Гледай, човек. То нищо не се вижда. А, бе, да. Какви? Спортни? Те са от спортните, тя са копи-пейсна, ти не са се опитали дори да сложат гуми. Кое? Не, това искам да го видя. Ужас, това прича на тон клона. Никой не би сложил така гума. Не знам още. Това слагаме. Това. И да ги направим черни. Види така. Чисто черни като таблото. Дизайн, по-скоро не. И сме готови. Искаш ми кажеш, че сложи това отвратителен спойлер и няма сложиш дизайн на гумите. Добре. И мисля, че е бърза. Кой слага такъв спойлер? Погледни го какъв е малък дори смисъл. Щяга се ударя. Човек, тая кола набира отвратително бързо. Си взел от Амазон спойлер за колата. Да, между другото, усещам, че така е грозен, като го гледам отзад. Отивам да го сменя. Точно спойлерите на Амазон, човек. Ами, вътре ми изглеждаше по-добре. Ей, така. Да, да, то, точно. Точно колкото третия номер. Иначе аз не бих му служил. Да, по принцип, ама за състезания трябва. Да, ще да и както казах, тази кола набира отвратително бързо, човек. Те всички нови набират много бързо, ама са бавни на топ спид. Човек, сега ще видим колко е бавно това на... Елей, не му се вижда да спида. Ужас. Само да ти кажа, вдигнах... Колко е това? Това е скоростомера. Лад, защо не виждам? Само да ти кажа, че не му се вижда заради Roll Cage. Не заради Roll Cage. Заради Roll Cage сменя ти камерата. Смъква ти я надолу. Да, това няма лойка, по принцип на окей. Е камерата, самата камера в играта, за да по някаква причина не знам защо. Никой не знае защо. Да видим. Как ще се справи? Добре, аз не мога да разбера защо и двете стрелки са такова. Човек, тая кола е бъгната, виж! Скоростомера и оборотомера, виж! Виж! Като превключвам и двете. Това да не е някакъв хибрид. Виж! Аз виждам, ама това хибрид ли какво е? Не знам, нещо не мога да разбера какво става. Я ми кажи как... Гледайте! Значи като превключвам, гледай какво става. И оборотомера и скоростомера, гледай! What the fuck? Какво става? Как да определим то спида? Аз съм на 200 мили ми показва. Човек на 200 мили, това не е възможно. Не е 200 мили, това е сигурно някакво индийско. Не знам какво е, но това не работи. Така, я да видя поне дали става за дрифтове. Все пак е BMW, ако не става, не знам. Не е със спойлера, ако искаш кола за дрифтове, макаш спойлера и слагаш и оставаш ти гори. Добре, ще свалим спойлера за момента. Ето така. И да видим как е за дрифтове. Боя, да видим сега. BMW. Кралят на дрифтовете, да видим. Уж. Кралят на дрифтовете в България. Да. Оправили са си гумите обаче. Мисъл. И нямат нищо общо с преди. Колата има много по-добър контрол. Не. Ти не видя ли, че не дава максимален low grip, смисъл не ти маха целият тракшън? Не, той преди май не ти махаше целият. Не, преди ми махаше целият тракшън и колата беше... Но един друг вариант, просто самата кола може да има много тракшън. Не, и на другите коли вече са го правили, нали гледах. Определено обаче като... трябва тренинг, защото те всеки път променят нещо. От това, което виждам сега е сега да си вземеш 100 по футо, абсолютно същото е. Да, в смисъл, не е толкова трудно, но не съм дрифтвал от не знам колко вече време. Буквално това, което виждам, кажи го, Баншито, супер колата е още май по-добро от всичките тя коли за дрифт, като го смъкнеш на минимална височина с стреляне по гумите и дрифти по-хубаво всичко това, което съм видял. Защото има безкрайна мощност и много ниско сцепление. Да, и нали знаеш, че дрифтовете в GTA не работят. So...
Изобщо контрола на четирите гуми. Дрифтовете не е както трябва. Не знам, чат, напишете долу в коментарите какво мислите за тази кола. Та, надявам се тунинга да ви е харесал. Може да напишете долу в коментарите коя кола желаете да тунинговам следващият път. Разбира се, ако искате да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре. И LTF4.